Здравей, България! 3 години след трагедията в Хитрино присъдат за машинистите на влака. Само те ли са виновните обаче за това, което се случи? Въпрос към Деян Герговски, който е на пряката ни линия сега. Добро утро! Добро утро от Хитрино. Намираме се на ЖП Прелеза, където преди 3 години стана тежкият влаков инцидент, отнел живота на 7 души. Тук при нас са и адвокатите на пострадалите. Николай Димитров, добро утро. Добро утро. Въпрос към вас. Присъдата, която вчера беше прочетена 3 години след влаковата катастрофа, удовлетворява ли ви? Не ни удовлетворява. В рамките на днешния ден ще пуснем жалба, като ще искаме максимално наказание за машинистите. И за двамата ли? Защото... И за двамата, разбира се. И за двамата. Тъй като съда постанови по-висока присъда за главния, по-ниска, по-малко години всъщност за помощник-машиниста. Вие казвате, че искате максимално и за двамата. Да. Защо? Ако не беше особено тежък случая, нормално беше, затова единия машинист е първи машинист, а другия втори машинист, единия да поеме по-висока вина. Но извършеното от тях престъпление е толкова жестоко и последиците са толкова големи, че и двамата заслужават максималните наказания, които са предвидени в наказателния кодекс. Адвокат Димитров, понеже прокурор Маргарита Георгиева каза, че по несъмнен начин е доказано, че именно двамата машинисти са причинили катастрофата. Според вас, те ли са единствените виновници? Тъй като имаше и експертиза, която показва, че цистерната, от която е имало теч и впоследствие имаше взрив, пък е била за бракуване. Тази експертиза специално за цистерната, ние, нашия екип, по-некомпетентна експертиза не сме виждали през нашата кратка кариера, тъй като вещите лица се бяха направили замервания на цистерната, не видяха никъде утънения, а единствените утънения на въпросната цистерна са били констатирани на преглед на същата цистерна преди 5 години, който преглед пък те пък оспорват, че е бил извършен както трябва. Така че това са просто несъставомерни твърдения. Високата скорост е единствената причина. Двойно по-висока скорост. Това е причината за настъпилото събитие. Само машинистите един вид са виновни. Само машинистите, разбира се, пътя е лош, никой не го оспорва, затова имаш ограничение 40 км в час, а не да караш с 80 км. В момента в Софийски градски съд има заведени дела. Колко са на брой, за каква сума, от колко души? Делата са за 6 милиона лева, които са заведени, плюс-минус, тъй като е голяма групата от хората и текат и лихви върху тях, но главниците са около 6 милиона лева. За нас буди недоумение защо държавата не е предприела действия да си събере това, което е дала тук за инфраструктурата. Аз като данекоплатец не съм съгласен аз да плащам за масрафа на тази фирма, която ощети толкова жители, ощети и държавата. Клиентите ми очакват фирмата да заплати, да не се стига до дела и да се извини на всеки един от тях за това нещо, което те направиха. А да не губят ресурс в безмислени битки и да привличат на своя страна различни държавни институции, защото на лъжата краката са къси. И това се видя в този процес. Казахте, че още днес ще обжалвате. Смятате ли, че от прокуратурата също биха протестирали тази присъда? Ясно е, че ще обжалват и от защитата. Не мога да говоря от името на прокуратурата на Република България. Не мога да говоря от името на защитата. Това, което ние ще направим, е да искаме максимално наказание за машинистите. Понеже в предходно заседание с една от пострадалите, най-тежко пострадалите, може би жена, тя загуби своят съпруг и единият си син, тя каза, че досега никой не си е признал. Всъщност, имаше ли такова признание досега по това дело? Вижте сега, те имат право на защита и на стратегия, която си избират като подсъдими. Избрали са да водят процес. Обаче всяка линия на защита и всеки процесуален ход има своите последствия. Ако се бяха признали за виновни в началото, щяха да вземат много по-ниски присъди. Съда беше длъжен да постанови по-ниски присъди. Сега ще си платят за това процесуално поведение и те си плащат в момента и ще си платят и още. Благодаря ви. Колеги, както стана ясно, и от защитата на обвиняемите ще обжалват присъдата.
Едно, обаче буди въпросителни дали само двамата машинисти са виновни за тежкият влаков инцидент. Според една от експертизите, която беше приложена, влаковата цистерна, от която е изтекал газа, впоследствие се възпламени и причини големите щети, не е отговаряла на изискванията. Имало е различна дебелина в нейния стоманен корпус. Това е една от версиите и така, като е по-тънка, е била по-уязвима при удар. Припомни само какви са присъдите за машинистите, които ще бъдат обжалвани. Присъдите 15 години затвор при общ режим получи Димитър Михнев, който е главният машинист. 10 години затвор е за присъдата за другия. За единия 15, за другия 10. Петков. Искат се по-големи. Да, за другия 10 години. Те губят... Добре, благодарим ти. Ще отидем в Русе, понеже там е представител на частния ЖП превозвач. И стигам точно до това изречение, което каза Деян, за експертизата, свързана с дебелината на стените на цистерната и възможността това да е причината за толкова тежкия инцидент. Една от причините. Добро утро на Наталия Йорданова. Добро утро. Десислава Николова е пиара на компанията превозвач и точно към нея ще отправя именно този въпрос, че както видяхме и вчера на делото, експертизата показа, че цистерната не е била годна за превозване на опасни товари. Какво показва ваша експертиза? Прави ли сте такава? Първо да уточня, че влаковата композиция не е собственост на Булмаркет Рейл Карго. Тя е предадена на русенския превозвач от неговия румънски колега, който притежава част от вагоните, а другата част са на френска фирма. Експертите по време на делото установяват много любопитен факт, че въпросната цистерна, която се преобръща и се пуква, е негодна. В смисъл такъв. Тя има технически сертификат, че има лиценз да превозва опасни товари, но се оказва, че този сертификат е издаден от фирма румънска, забележете, за превоз на вагони, за ремонт на вагони, която не е в фирмите, притежаващи сертификат, лиценз, да издаде сертификат за превоз, с превоз на опасни товари. И вие как разбирате всъщност, в последствие или че? Да, в последствие, защото служителите на Рейл Карго, когато получават цистерната и изобщо в цялата влакова композиция, те имат за задължение по документи да проверят имат ли лиценз, имат ли необходимите документи, маркировката каква е. Тоест, те не могат технически да извършат преглед там на място. Те вие възложихте, след инцидента възложихте експертиза и тогава разбирате. Всъщност, експертизата е възложена от съда. И там вещите лица са изисквали цялата документация от румънския превозвач и от конкретно фирмата, която е извършила техническият преглед и установява, че тази фирма няма изобщо лиценз да издава сертификат за превоз на опасни товари. Но въпреки всичко тя издава този сертификат, който е с невярно съдържание. Може ли да се каже... Мислили ли сте го, обсъждали ли сте го като позиция на компанията, освен машинистите? Вие като превозвач носите ли някаква вина за този инцидент, който се случи в Хитрино? Вижте, всички ние съчувстваме, съпреживяваме всичко, което се е случило с тези хора, трагедията във всяко едно семейство. Служители на Булмаркет са разчиствали на доброволни начала площадката, въпреки че са били с риск за живота си. Сега ще ви кажа един интересен факт, който не беше разпространен така в публичното пространство. Помощник машиниста веднага след като се случва инцидента скача и отива да обезопасява последният вагон, който ако не го е направил, е могъл да се дръпне назад и да повлече отново цялата влакова композиция. Тоест, той рискува живота си въпреки шока да отиде и да обезопаси мястото. Благодаря. Така, колеги, виждате, това е позицията на компанията превозвач, след като приключи първият етап на делото с съдителните присъди за двамата машинисти. Наталия, благодарим ти. Благодарим ти. Да. Колеги, пак ли да ходим към Герговски? Хайде пак да отидем. Хайде. Адвокат Димитров, има ли вина Булмаркет за вагоните, които са били пък наети?
от нея, че те са по документи един вид са били изрядни, но не са знаели, че не са. Аз пак искам да кажа много ясно. Нямало е никакъв дефект по цистерната. Вещите лица, които изготвиха експертизата, следваше да замерят цистерната. Тя е на разположение да я замерят, на лице ли е такъв дефект. Не да цитират изследване на самата цистерна, което е правено преди 5 години, което пък изследване те го спорват пък в другата му част. Само единствено високата скорост, да си платят за масрафа, да си платят на всичките хора, да си платят за исковете. Тази фирма се прикрива от различни структури в държавата. Структури по сигурността, банков надзор, мигръха капитали там, на сигнали на нашата кантора до банков надзор, въобще не направиха разследване. Да си платят, защото няма да са само единствено осъдени машинистите. Продължаваме напред по веригата. Ще има ангажиране на отговорност и на служители на Булмаркет на по-високо ниво за това нещо, което са направили. Благодаря ви. Колеги, това е, както стана ясно, 3 години след инцидента вече делото Хитрино има финал. Разбира се, тези присъди, които бяха казани вчера, могат и ще бъдат обжалвани. Деян Герговски, Наталия Йорданова.